Колеги, ако сте готови, Петър Хубчев предаде след успеха срещу ЦСКА. Господин Хубчев, мнението ви за мача първо да чуем. Максимално честен, ако трябва да бъда, мисля, че не започнахме добре този матч. Не можахме да се ориентираме на време, тактически, далече бяхме от единоборствата и с ръка на сърцето трябва да признаем, че имахме голям късмет първото по време. По-радващото обаче за мен е това желание и тая злоба, спортна злоба, която показва Бора второто по време, въпреки всички проблеми, въпреки умората, да вземем тия три точки. Това е за мен една голяма основа. Върху това нещо трябва да градим тук. Колко важна е победата за Берое, с оглед това, че се изравнихте с седмия Локомотив Пловдив, имате и следващата седмица директен мач в Пловдив? Аз имах възможност през седмица да коментирам това нещо. За мен е... Ние се изравнихме с Локомотив Пловдив, обаче мисля, че на три точки от нас са ЦСКА или колко? Пет ли са сега вече? Не е толкова голяма разликата. При толкова много мачове оставащи, при тая класа и на четирите отбора, мисля, че много-много рано да се коментира кой отбор е отпаднал и кой вече има големи шансове. Така популярната и втръснала ви фраза матч за матч, мисля, че е в пълна сила. Психологическа гледна точка, все пак втора победа за Верона на този съперник с 1-0. Би казал, че тук дори в тази среща и по-сериозно в тези хочето игрова игрови план. Е, това е истината. Че търсим психологическата така сила, която може да извлечем от този матч и от тая победа втора. Но аз мисля, че отбора до сега в това отношение не ни е подвел. Точно обратно, показваме се все повече и повече като отбор. Колко доволен сте от това, като виждате, като раздаване от футболистите, казвате вие самия, но като че ли все повече се вижда от това, че те се раздават и остават себе си на терена? Ами този матч беше един от най-ярките примери в това отношение. Аз даже го казах вече в съвлекалнията. Все по-добре познавам качествата вече на този отбор, възможностите на всеки един футболист и на отбора като цяло. И смея да кажа, че това е един от най-ярките матчове, който го взимахме благодарение на отбора и на това, че го искахме. А пък сега не е тайна, че политиката е такава на ръководството новото. Поне желание да има. Ако друго няма, поне желание да виждат хората тук в Стара Загора. И в това отношение на този етап се справяме, но на този етап. Другата седмица трябва да се показва отново. Може ли да кажем и това, което казахте за самото пристигане в Стара Загора, завръщането си, че времето ще работи за Верона и се показва всеки един мач? Ми то го показва, да. Само, че в футбола неминуемо има и травми. Ние имаме до тук някакъв късмет, че не са толкова много, но аз си позволих миналата седмица да го кажа. Казах една бройка от 5 човека, които имаха проблеми и не тренираха добре цялата седмица с Локомотив. Тая седмица е малко по-добре, но продължаваме да имаме тия проблеми. Малък ни е кадъра, но не мислим върху това, защото не мога да вземем, няма друго решение, просто трябва да играем мачовете с тия хора и това е. Трябва, нашата задача е да ги мотивираме и мобилизираме до край за всеки матч и за всяка тренировка. Но в това отношение нямаме големи проблеми. Мисля, че момчетата го показват. Кио Лебон, какво не е отстоянище? Може да появиха си информация, че няма да играе до края на сезона? Ако искаш, после ще ти кажа, Бела в Събликаната ще ти кажа, но не е тук. Добре, да ви попитам, много футболисти имате с изтичащи договори. Наближава периода, в който няма... Много са сега, няма да ти кажа само. Имаме двама човека с договори за другата година. Това е основната задача пред ръководството, но има неща технически, които трябва да се случат, за да се мисли за окомплектоването на друг отбор. Но работите ли в тази насока? Денонощно. Успех. Благодаря.